колко си сладко, мирно, тихо и гладко. Не се напъваш, не се вълнуваш. От глупостта си ти се не страхуваш. Да, не гладуваш. Папкаш от отровните вериги и викаш си: без тях аз не мога. Какво значение има за мен историята, народа, че до такава изнемога стигнахме, че вече не можем да вържем си гащи с своето си въже. Къде сте, бе, български мъже? Со мъде големи сме ви родиле. Стегайте се. С вас са Тангренски, Кубратовски, Аспаруховски, Омуртаговски, Крумовски, Самуиловски, Шишмановски, Паисиевски, Раковски, Левски, Ботевски, Сили и... Дошло е време България отново да възродиме.